Здравейте! Премиерът Бойко Борисов пристигна в Мюнхен за участие в традиционната конференция по сигурността. Той подчерта, че тероризмът, нелегалната миграция и коронавирусът създават паника в света и само дипломацията и мирът могат да се справят с тях. Между 15 и 20 хиляди машини за гласуване ще бъдат закупени от държавата. Това заяви вице-президентът Томислав Дончев в отговор на питане на лидерът на БСП Корнелия Нинова. Сенатът на Съединените щати прие резолюция, която ограничава правомощията на президента Доналд Тръмп да започва военни операции срещу Иран. Законодателната поправка изисква той да получава одобрение от Конгреса преди да предприеме силови действия. Тези и още новини може да четете в сайта на Информа.